Какво е Notion? Не знам. Не знаеш? Миро, обясни ми на мене. Какво е и каква е идеята? Че на мен Каква идея? Как? Видях го написано на един плеер, стари си го. Да, всъщност означава нещо InMotion като цяло. Как да не означава? Какво? Движение означава. Даре, то е това и... Обаче звучи така леко като emotion. О, между другото, това си ми го говорил, да. И всъщност като свържеш двете неща, А къде го видя това? като са никъде. Иначе бях видял идеята за логото. Да. Тя беше in contact или нещо такова. В смисъл, бяхме взаимствали малко идеята, разработих една дизайнерка така. Но всъщност като свържиш двете неща в движение и емоция, отгоре се отговаряш какво се случва на парти. Добре, какво А идеята нали беше InMotion не е всъщност парти. Не, всъщност първоначалната идея беше да направим канал в YouTube, в който да качваме нашата музика. Като имайки предвид нашата музика, става дума за парчета, които правим, ремиксите, оттам нататък сетовете и след това чуихме как да го развием повече като име. И така дойде идеята пък за партията. И там вече в самия канал качваме афтермувитите на всички партията. Също има и един плейлист пък с участие на живо на други места, да не говорим и за интервюта и така нататък. И въобще не сме очаквали InMotion, партито, което трябва да рекламира канала InMotion, да бъде толкова успешно. А вече самото парти, аз си го мисля много години, как да съберем примерно някои от най-добрите професионалисти в всяка една област. Детайлите, ако можем да кажем, от което се получава едно добро парти, като диджей, осветител, видеооператор и монтажист. Танцори, различен перформанс. Да, това наистина е брутално такова като идея. Аз сега ти го кажеш. Наистина това беше. Да, хората на изкуството, смисъл хора, които се качват между на другото, сцената. и ти не си знаел какво е InMotion. Не знаех, да, мен ми беше интересно, защото аз наистина си го мислех, че е просто заложено като тематично парти и това е. То всъщност има много такъв дълбок смисъл. Значи, понеже много години гледайки така много клубове, партии, на които присъствам, виждам как, не казвам, че хората не могат да ги направят, те просто не знаят някакви неща, може би нямат достатъчно опит. И хубаво е някой по някакъв начин, да не казвам да им покажа, но трябва да ги накара да помислят малко по-сериозно, че организацията на една партия не е толкова лесна. Но да, със сигурност. Аз като гледам, има доста голям резултат от това, че наистина се събираме няколко човека, които се разбират от работата и вършат, защото интересът, че той нараства постоянно. А как ги събра всички тези хора? Смисъл, защото това сме наистина абсолютно различни и характери, и хора от различни области. Примерно аз за мен, лично се знам, че как се случи, както ме забелязахте от едно ваше участие, но за другите не знам, примерно Ванката, как сте го намерили. Ванката е човек, който върти пойлите. Да ти кажа честно, по принцип аз много трудно работя с хора, които не харесвам. Като кажа не харесвам, имам предвид като хора, първо. Да. Налагало ми се, имат доста добри професионалисти, които не могат да допаднат като характер. Цялостна голяма част от хората съм работил по някакъв начин, други съм познал, трети са ми направили подарък видеоклип. Да, това е просто. Ама виж, аз смятам, че живота умишлено свързва хората. Това няма нищо случайно. Да. Просто така трябва да стане. Факт. Как съм намерил, примерно, Ванката Поя, намерих го Пламката. Пламката сме му MCP. Се му дали така защото всеки от нас върши някаква част. Идеята беше на мен на Titrax. Ние създадахме, стартирахме, но разпределихме задълженията на всеки. Имайки предвид това, колко е добър в определена област. Пламката се занимава така с по-голяма част от перформанса, който се случва при InMotion. Той го потърси, той дава доста добри идеи, които опитваме на някои от партията и така. Повечето хора ги познавам лично. Работил съм с тях по един или друг начин. А мен знаеш ли ме от преди това? Който знаете? Който знае, че. Тъкво ще да кажа, че аз съм... Ама ти между другото и ти не се представи. Аз ли? Да. Аз съм Мирослав Петков, инженер Мирослав. Аз съм инженер Калян Димитров, благодаря. Но иначе... Всички сме инженери. Хората не познават като маскота е Балан. И Балан? Балан, не Балан, а Балан. Балан. Да. А маскота откъде идва?
О, Любимия това е дълго, въпрос. това е дълга тема. Най-често задаване, Идва от нали? Испания. Най-често Испанска задаване. дума. Означава талисман. Талисман. Защото москито означава комар. Доста хъски. Всъщност Балан го познах и ми е приятел във Фейсбук. И си го мислех като някой си от всички участвали в реалитета. Аз наистина появява ми се така в нюс фида. И викам, бе, кой беше този човек? Въобще пък не го свързвах с танцора, който познавахме от Клуб Флаш, примерно. Въобще. И по едно време пламката ми каза, знаеш ли, че това е Балан? Да, балон. И така, и аз влизам и виждам, боже, колко съм взема, понеже там явно е работил с фотошопа и се е подмладил доста в Фейсбук. Аз не може да го Не, знам. просто с тия клипове във Фейсбук, просто хората прекалено много започнаха да ме възприемат като влогър и човек, който прави клипове в интернет, отколкото танцор. Аз не исках да е така, но то просто така Ти се всъщност случи. къде участваш? Наистина ти България участваш? търси талант. Да. Част от там. Така ли, бе? Да. Макар че аз си мислех, че е някой от певците. Какво си правил там? Какъв танцувах, талант? танцувах. Добре. Стигнах до елиминациите, там стигнах доста напред, ама не беше в моя вариант. Че аз Как съм се- го гледал това, пък не съм Виж, се с него забелязал. среща не е случайно. Нали? Въобще. За мен това наистина, между другото, аз с немалко хора съм работил, от 7 години съм в този бранш и изкарвам парите с станция. И наистина, брат, аз много мразя между другото такива сентименталности, да изпараме да Кой не правя е такива. често? Дай да се Малък си още. Да. Не, Маме. просто понякога хората наистина се пасат, брат. Аз наистина виж как още от първия път, като почнахме да работим с теб, супер освободено и не само с теб, и с Валката. Валката човек, с който за първи път се виждам и не се налага примерно да спим в една стая и така нататък. Пътуваме с него, беше и първият път и така нататък. Просто не знам как сте се събрали различни хора, различни типажи, но InMotion като цяло наистина е проект, който е успешен, просто защото хората според мен за малкото време, което ви познавам, е успешен просто защото всички сте пичове. Точната дума е пич и няма ги тея, чакай сега тук моето мнение, гледай сега какво става. Миро да каже, чакай бе, аз съм тук основателя на InMotion, аз ще кажа, какво каза. Просто, Ама виж, аз като един ръководител, да. да се каже. За такъв ли се имаш? Не се имам с такъв, шегувам се, аз много се шегувам, надявам се да разберат хората шегите ми, но нали, по принцип трябва да има един човек, който да свързва всички елементи, но това, което съм наблюдавал в повечето клубове, менеджери и така нататък, виждам, че те държат да стават нещата както те искат. И нали, може би до някъде са прави, но в повечето не са. Защото аз към всички се държа много открито, отворено и ги оставям. Нали, ако ти си танцор, ако той е видеооператор, те свършат нещата така и работа как те смятат за да бъде. Да. Чак тогава, нали, защото хубаво е, наистина, ако говорим за изкуство, да оставаш хората, да се Поле за опуснат изява, да. и да се така развихрят, ако мога да се изразя, да видиш какъв ми е потенциал, защото когато ти отиш и ми сложиш ни рамки, тук не, така, значи ти ги ограничаваш в повече случаи, почва да се чувстват зле. Може би затова повече хора ме приемат като такъв човек. Защото аз ако има вече проблем, аз сега ми го обсъждам, нали, на следващия ден, виж, можем да направим нещата така. И може би и за това се получава всичко. Защото виж, повечето от тях вечерта няма да виж никъде да отида да им кажа нещо. Много рядко. Обаче, естествено, те се изправят перфектно според мен. Всичко се обсъжда след това, виждаме се. Когато се съберат някакви неща. Това е професионализма, в смисъл, каквото е на следващия ден се коментира. Това е като музиката. Аз като пускам музика, някой да ми каже, човек, дай малко, дигни ги, пусни това. Аз и друго с Валери си говорих точно в този ред на мисли, където ти бях споменал, че Миро не е такъв. Ми е направил впечатление, че нали, все пак маскота, повечето идват за да видят маскота и така нататък. Ти не си такъв, дето да се налагаш да пускаш нали, едва ли не цяла вечер и Руно и Дитрах се получават повече от достатъчно време, което мен лично много ми харесва. Така трябва да бъде, Наистина така много ми виждам харесва. нещата. В смисъл, А не примерно откривам, чакай сега малко, гледай какво става, значи светлините, all eyes on me. Не си такъв, брат, Не, наистина не, не си не такъв, съм. което е супер странно. никога не съм бил, няма да бъда. Защото смятам, че всеки един човек е равен с другия. Нали? По нищо не се различаваме. Всички сме хора на този свят, така че, що разбира се, трябва да пускат. Нали? Това е идеята. Сега да се запознава публиката и с тях. Защото на такива партии ти знаеш колко много народ идва и то различни така социални групи хора, което много Да, ме радва. да. Изненадва и радва.
Въобще, ние сме, скоро ще правим рожден ден, 2 години. 2 години. Вау. Кога? На InMotion, на 10 август, Bedroom Beach. Оф. Няма оф. То наистина първи Motion беше на Bedroom. Да, първи Motion беше там стартирахме канал. Как се получи пред Emotion? Трябва да ти кажа, че тогава... Доста добре. Да, поръча доста добре като парти. Видеото, което Валерий направи тогава, значи то за един ден беше минало 100 000. Мина, Какво? да. За един За един ден ден. пръсна. Значи, Един ден. Аз го пускам, това беше последните дни на Bedroom Beach, когато затваряха. Пускам го колко? 5-6 часа след обед. Как беше кръстен клипа? Motion After Movie, Bedroom Смятай. Beach. Да. Пускам го, качвам го в Facebook. Качвам се на колата, пътувам, спирам по средата на пътя да хапна, гледам 40-50 хиляди, каквото става. Стигам до хотела, поглеждам 89 хиляди. И Валерий, какво става? Нищо, че не ни позволи, Фейсбук не ни позволяваше да рекламираме, Защо? защото имаше много жени по бански, голота и така нататък. И То някак се засича го така, да? там си има изискване в Фейсбук за реклама и когато има... Без реклама, значи са тези стотики. Без. Всъщност то мина 1 милион, вече е 1 200 хиляди. Ама във Фейсбук ли е качен ли? Смятай. YouTube го качихме след това, там май 200-300 хиляди нещо. Не бе, сега минало е половин милион, мисля, че. Ди, Фейсбук. смятай. Не в YouTube. В YouTube В YouTube. половин милион. Ама съм го гледал скоро, не знам. Но може би това беше така един сигнал, че работите са окей, трябва да продължават. Поне аз така си го асоциирах, защото може да оставлявам интерес. И там включваше и дневни и нощни кадри, защото през деня го правим там. Единствено там го правим Day and Night event. И през деня, да? Да. Там през Доста деня ще изпуснеш. от 2 часа почва. Няма да казваме Нищо защо. няма да изпуска. Аз сега ти казвам. Но... Там е от 2 до 6 през деня, с което малко почивка и продължаваш вечерта. Ами, аз след този въпрос ще ми го изрежеш, обаче как би го обяснили така на хората сега, после като го монтира Валери клипа, като цяло InMotion, защото ще има хора, които ще го гледат този клип и не знаят какво представлява самото партия, да не знаем цялата схема, но в общи линии какво се случва на едно такова партия. И що по-специално, примерно да отидеш и да пускаш. Аз между другото за това нещо. Много хора се питат каква е разликата, то който идва разбира, да. В крайна сметка, първото нещо, основно, което беше, че първо събираме 3 диджеи. Винаги знаеш, един ивент е от един диджей, най-много има един подгряващ. Да. Като един е гост, мейн артиста, другия е подгряващия, който да кажем, на него не му се обръща огромно значение и внимание, но тук имаш 3 диджеи плюс MC. Това веднага е първата разлика. Някои хора не знаят какво е MC. Да. Повечето хора не знаят какво е MC. Микрофон. Не. Не е ли от микрофон? Не, мистер Конварсие, така се води. Или на български обяснено. Аз знаеш как го обяснявам? Човек, който надъхва хората на микрофон. Аз какви не коментари съм чел за MC. По MC, то MC. В крайна сметка планката прави тази връзка между мен и хората, която не винаги се получава и ти може да постигнеш като диджей. Разбираш ли? Защото по някой път аз съм спокоен, при да срещна планката много пъти сам. И си имал много готини парти. Обаче трябва да разбера. Говорил ли си на микрофон? Говорил съм, да. Да. Когато не пусках хаос, съм говорил по микрофон. За R&B, ретро и клубна музика и така нататък. Джим Бим, като съм работил, тогава съм говорил по микрофон. Да, добър вечер, поздрави. Виж, това е интересно, защото с годините носи променят нещата и ти ако не си гъвкав, няма как да продължаваш да напред, защото в крайна сметка преди 10 години да кажем, пускаш някаква определена музика, нали? И хората, кеф, няма нужда да правиш каквото и да е, ако излезе, ако им всички казват, мале, какво става тук, в чалга ли сме, къде сме? Обаче виждаш, че напоследък хората не танцуват толкова много. Да. Гледат в телефоните, нали, не може да се каже, лошо е, зле са хората. Не, напротив, смисъл, живот се променя. Дори аз съм свикнал постоянно да си гледам телефона, с проверявам социалните мрежи, имейлите. Вече това става част от живота, нали се сещаш? И ти не мога виниш хората. Обаче, какво се прави някакъв път, слизам долу, като пуска преди трак си видимо и слушам планката, come on, everybody, put your hands up, ще се гледам как аз по-инстинктивно и аз се дигам ръката. И сега в крайна сметка, виж, той наистина прави връзката между мен и публиката, която е много необходима. Ти не знаеш, че големите партията, като Sensation, що имат MC.
Ако не сме Един знам за един черен, който ги вземе. MCG. Да. Ама защо? Помисли си. Те, ако, както казват повечето разбирачи, Да. хаос маняци, той, нали, чалгар, българ, така, какво значи чалгар? И MCG ли е чалгар? Значи, но ние го правим много обрано. Ти знаеш, на всяко място подхождаме по различен начин. Има вечери, в които пламката се страя, не се обажда толкова много. Да. Сега не мога да кажеш на 100%, че винаги като отидеш и ще бъде мега яко пар, защото някой път не зависи от теб. Но ти каза, че трябва да е важно да си гъвкав, за да можеш да се нагодиш според хората. Да не се отклонява много. Нали? Втората причина е MC-то. Третата причина това е перформанса. Значи, всеки motion правим по минимум 3 различни перформанса на сцената. Работим вече с доста хора. Един от тях си ти. Това на парти, когато съм, например, аз сам не се случва. Тоест, или трябва да побуда, да извика някой. Се случва съм много рядко и то най-много по един перформанс. Танцорки задължително с нас. Отделно, които са от клубните танцорки, трябва да се знае. в 80% от случаите ние се вземаме с нас танцорки. Само от най-важните неща, че всеки motion започва с интро, което ние сами си правим специално за emotion. Разбираш ли? Дали ще бъде и звук и картина, дали ще бъде само звук, дали ще бъде свързан с това, че планката има определени реплики, с които открива някаква хореография на танцорките. Това са неща, които работим предварително. И с Валери, и с Дитракса, и с Емо, да, всичко там, всичко е вързано. Осветление, нали, ти знаеш. И това е много така вау ефекта, защото партията започват да са ударно. Точното е важното, да има интро, да има да се знае край сега на това, чай сега да почне другото. Така е, абсолютно. И четвърто нещо, в крайна сметка, това са всички други ефекти, които добавяме към партията, пушката с азот, конфети, балони. Отскоро подаряваме гривни на всички силиконови с брандирани motion, шапки, да, флеермен. Все пак ние го обвързахме с една от най-добрите спортни марки в България, Флеер. Те ни помогнаха да го направим този продукт. Той подарява на хората така, да са произволно артикули на Флеер. Така че, всъщност, аз описвам една част на нещата, те сигурно постоянно се променят. Идват нови идеи. Точно поради тая причина трябва да идват хора, за да видят всъщност кой, защото то не може да се обясни с думите. Трябва да не говоря за дискове, които подаряваме, на Дитракс, на Буно и така нататък. Има много неща, които се случват. Дискове, с които аз се здобивам на тепсика, тъй като съм част от екипа. Не, между другото, не е важно да си част от екипа, просто който дойде на подобно парти, наистина може да се здобие с чисто качество на музика и така нататък. И всичките плюсове, смисъл. Аз като човек, който си признавам, че съм по-скоро в хип-хоп средите като танцор, макар да танцуваме на електронна музика, за мен това парти просто ми преобърна представите за абсолютно всичко и колкото и така преувеличено да звуча, аз определено си промених малко стила на музика и така нататък, защото кажете сме сте заребили. Да, аз и преди се слушах прогресив хаус, примерно дип хаус и така нататък, клуб хаус, но просто музиката, която... просто трябва хората наистина да дойдат, за да го видят, няма как да го обясня. Аз мисля, че не може всичко да го опишем с думи, защото в крайна сметка енергията, емоцията няма как да го опишем така се случва, но стараем се по някакъв начин, защото аз смятам, че хората все по-претенциозни стават към една вечер. Тоест, те излизат с някакъв бюджет, който са решили да изкарчат тази вечер и все повече искат да го изкарчат с кеф и да се случват много неща, защото в крайна сметка всички знаем излъж някой бар, клуб, нещо не такъв, било сервитьорка, било диджей, било осветление, нещо, все те дразни, нали? В крайна сметка, що те дразни, защото някой не си направил труда да го направи по най-добрия начин. В този клуб трябва да спуска така, ние си гоним концепция някаква, нали? Не искаме това осветление да дразни клиента ни, сервитьорката искаме да е мила. Това са елементарни неща, обаче повечето хора не ги постигат. И затова в един момент хората си казват, чакай малко. На мен е все по-трудно да ги изкарам тия пари, в крайна сметка като тия забавлявам, искам съм 100% сигурен, че се забавлявам. Да. Защото аз така разбирам нещата, а може някой да ме бори в обратно, не знам, но просто според мен така би трябвало да бъде. Валя, някакви въпроси? Време. Айде. Колко е часа? 12 без 10.